Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите и темите, които ви вълнуват. Иван Анастасов ни връща назад в годините към великия сезон 94-та година в Формула 1, на фона на това, което стана в края на миналата година, с онази ситуация в Силванстон през 94-та, тогава, когато Шумахер изпревари Хил в загряващата обиколка, Бриатори и Рос Браун в крайна сметка допускат да не се стигне до червен флаг и защо обжалват наказанието. По какъв начин в развитието на шампионата Хил успя да стигне до последното състезание при положение, че Шумахер трябваше да спечели титлата 2-3 кръга преди финала. Вижте, това бяха едни други времена, други години. Действително имаше пак правила, които постановяваха много ясно, че при загряваща обиколка, движение зад автомобил за сигурност, не трябва да изпреварваш съперника си. Шумахер го направи, получи наказание. Помните, после цялото развитие на състезанието, наказанията, които и след това Шумахер получи, примерно на СПА, заради износване на дървената планка, която тогава беше въведена след смъртта на Сена. Той беше лишен от участие в състезания. Имаше много политика в всички тези събития. Значи, от една страна, начина по който Рос Браун и Бриаторе, Пат Саймънс ръководеха отбора на Бенетон. От друга страна, желанието на ФИА да доведе шампионата до финала на Макс Мозли, така че Шумахер да не спечели много по-рано титлата, и те спънаха в някаква степен Бенетон. Много трудно обаче да се правят сравнения с това, което в модерния свят на Формула 1 се случва. Значи тогава просто към Шумахер имаше много негативна енергия и за това, което стана по-рано в шампионата с Сена. Много съмнения за това, че автомобила им, видите ли, използва някакви софтуерни програми за стартиране, които вече бяха забранени, или някакви други програми, които позволяваха някакъв тип тракшен контрол, който също беше забранен. Така че това е един период, който е доста, доста различен от модерната формула. Самото изпреварване тогава на Силвърстон беше доста странно, доста, как да кажа, глупаво от гледна точка. Факт е, че той получи наказание, факт е, че примерно англичаните нямаше как да не реагират, особено при положение, че той беше също английски пилот Деймън Хил. И до каква степен всичко това доведе до това свръхнапрежение и в Австралия. Спомняте си, Шумахер катастрофира в тренировката, след това в самото състезание се удари, нали, сблъсъка с Хил. Но не мисля, че може по някакъв начин да се прави паралел с модерната формула. Просто доста по-различна история беше, доста по-различна фаза от първенството. Сега, дали това беше грешка или Шумахер го направи, за да демонстрира по някакъв начин превъзходството си, чисто психологическата битка с Хил беше много интересна. Михал надделяваше в огромната част от случаите. Имаше и състезания, като примерно Япония, ако не се лъжа, където Хил успя да спечели и да доведе вече нещата до самия финал. Но не знам, не мисля, че това беше някакъв специален сценарий, някакъв умисъл. Знаете, сега вече новото ръководство на Формула 1, новите рейс директори казаха, за да няма проблеми като тези, които имаше в Абу Даби, изобщо напрежение като онова в Муджело преди повече от година и половина, тогава, когато има автомобил за сигурност, изобщо подреждането да бъде кола зад кола. Не можеш да си до него, не можеш да си пред него със сигурност. Така че има развитие в тази посока, но това си мисля, че трудно можем да правим някакви преки аналогии. Тогава картината беше много различна. Във формулата мисля, че просто в някаква степен този сезон винаги ще остане като много особен в историята на формулата. С много напрежение, с много драми, с много тежки решения, противоречиви решения в огромна част от състезанията, противоречиви действия от страна на пилотите и на организаторите на състезанията. Така че това бих казал по тази тема. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.